Сред най-честите причини за психологичните проблеми на съвременния човек са всекидневният стрес и несигурността. Българинът не е изолиран от света и всички фактори, които влияят в световен мащаб на психичното здраве, ги има и при нас. Напрежението, интензивния живот, съчетани с преобладаващата за страната ни бедност. Според статистики от миналата година, около 140 000 българи имат различни видове разстройства, а стресът е една от основните причини за негативната статистика. Той е факторът, причинил различни видове неврози сред 15 000 българи. Професор Шишков, какво е състоянието на психичното здраве на българина? Заболяванията, които са от типа на ендогенни, така наречените ендогенни, това са шизофренията, маниодепресивната психоза, но в психотичния вариант. Това са заболявания с доста подчертана генетична характеристика и в тази връзка те са еднакви в цял свят по всички времена. Докато невротичните, така наречените невротични заболявания, заболяванията на стреса, нарастват и то стремоглаво с интензифициране на живота от една страна и с социалните проблеми като безработица от друга страна. Така че като цяло нещата вървят към влошаване, а не към подобряване. При нас така социалните трудности са нещо, което създава напрежение. Каква е разликата между нас и западния свят в най-общи линии? При тях нещата са структурирани, всичко се изпълнява по определен алгоритъм и твоята основна задача това е да работиш колкото може повече, по-интензивно. При нас, за жалост, както виждате, нещата не са така. Трябва да стоиш по опашка дори в данъчно да си платиш данъка. Има много социални неуредици, които практически представляват един сериозен стрес, ежедневен стрес, който нарушава психичното здраве. Кои са другите фактори, които влияят на психичното здраве? Както преди малко ви казах, това са генетичните от една страна, но генетичният фон горе-долу е един и същи. Другите са социално-икономическите фактори, които са стресовите моменти, водещи до развитието на, до отключването, развитието на заболяванията, липсата на спортна хигиена, т.е. хората, които спортуват, разтварват напрежението, защото напрежението това е стрес. Стрес, ако бъде разтварен, тогава нещата стават по-благоприятни по отношение на психиката, по отношение на сърдечно-съдовите заболявания. И т.е. липсата на спорт при нас, българина не е свикнал да спортува. Лошия начин на хранене. Ние много си обичаме свинското месо, което е атерогенно. То също води до органични заболявания, сърдечно-съдови. Съдовите заболявания се отразяват и върху мозъчните съдове, което също води до психични заболявания. А други мерки, които могат да се вземат? Те са безкрайно много са мерките. За жалост мерките са много, но всяка една от тях би променила евентуално в малък процент заболеваемостта. Както ви казах, основните това са социално-икономическите, стреса и ежедневните трудности в живота. Защото острия стрес, който веднъж става, голяма неприятност, почива близък човек, ами минава и заминава и са, така да се каже, човека се прежалва. Но ежедневните стресове са по-неприятни. По-тежък за психичното здраве е ежедневния малък стрес, който надвишава прага на възможности на човека, отколкото острите стресове. И когато те са малки, но ежедневни, и колкото са по-ежедневни, колкото са по-чести, толкова прага на нашата устойчивост намалява и съответно идва болестта. Добре, ако вкараме малко статистика, какъв процент от хората около нас страдат от подобни проблеми? Вижте, в различни варианти? Мисля, че много голям процент от хората ще попаднат на такива, които или боледуват, или са боледували от психично заболяване, имайки предвид невротичните реакции. Може би и ви, и колегата ви имат такива реакции при живота, защото те се случват. И значи всеки от нас в някакъв период от време е имал в тесния смисъл на думата психично заболяване, или по-скоро в широкия смисъл на думата психично заболяване, но то е, може би е било преходно, или пък може би тези по-чести преходни състояния водят до една нервна астения. Те силно разпространена е една стара диагноза, която имаше в предни класификации. Невръстенната невроза, невръстенията, главоболие, отпаднало, спотиснато настроение на базата на хроничен стрес. Тоест, когато имате по-чести стресове, когато се появят тези симптоми, ето ви психична болест.
И затова не мога да ви кажа какъв е процента. Професор Миланова веднъж беше казала, че всеки пети. Аз сега ви казах около, че ако гледаме така, сигурно 80-90% от хората ще са имали някаква психична болестност. Тоест, там е много трудно да се направи една вярна и така статистика, която точно да дефинира този народ, от него еди какъв си процент, е психично болен. Така няма. Мога да ви кажа, че в нашия регион, във Варненския регион, региона, който обслужва нашата психиатрична болница, например, имаме около 5000 хоспитализации всяка година. Но това е, има хора с понякога хоспитализации. Така че това не са 5000 човека, но не е малка бройката. Медицината сега се развива в много бързи темпове. Има ли промяна в лечението в тази област? Категорично. Категорично. Успехите са изключително големи, особено в последните 10-15 години. Второто нещо е, че при нас в психиатрията лечението не е само свързано с това да ти направят инжекция, да изпиеш хапче, а има и други методи, като психотерапия, трудотерапия и най-различни по-различни от общоприетите методи на лечение в вътрешната медицина или в хирургията. И не ползваме тези методи така често. Така че има много методи за лечение. Както ви казах, дори и фитнеса е един от методите за лечение и профилактика на психични заболявания. Много е модерно сега в днешно време да се говори за депресиите, за депресивните състояния. Ами бих казала, че са по-често, отколкото си мислиме. А това, което преди малко ви споменах за невръстената невроза, така наречената невръстена невроза, основният е белек е депресивност, потиснато настроение. Тогава, когато дълго време сте уморен, няма как да не въхване депресия. Тогава, когато непрекъснато сте в стрес, също се появява депресията като защитен механизъм. Въпрос е колко състоянието е реверзибилно, т.е. кога може да се възстанови и кога не може да се възстанови спонтанно и съответно човек трябва да отиде на лечение. И тук може би е уместно да ви спомена нещо, което е свързано с тази относително широка болестност. В България, между прочим, преди 2 дни имаше национална конференция по психиатрия и там основно се разискваше въпроса с стигмата. Стигмата, това е страха на човека от това да бъде причислен към психично болните. И това е един много съществен социално и медицински проблем, защото ако човек не се страхува да отиде на психиатър, то по-рано ще бъде хванато заболяването и ще бъде лекувано по-адекватно. Ако не търси помощта на други лекари много устойчиво, т.е. колкото и да го съветва, че трябва да отиде на психиатър, той пак продължава да се търси други, но не психиатри, за да не го помисля, че е психично болен, да пи билки, каквото там намери за добре да си лей кошум. Но заболеваемостта по този начин също нараства и се нарушава доброто възможността човек да бъде лекуван своевременно. Как съветвате вие да се лекува, примерно, една депресия? Ами, трудно ми е да ви отговоря по този начин, защото депресията сама по себе си има много широк спектър. Депресията започва от едно потиснато настроение, което е всеки от нас не винаги е безкрайно щастлив. Едно потиснато настроение, което има много тясна граница докъде си здрав, докъде се появява точно болестта, къде е само настроението, къде е болестта. След това нейното задълбочаване, след това зависи каква е характеристиката на депресията. Така че рецепта в 2 реда за лечение на депресията не съществува.